Bella ciao, почваме да снимаме. Да. Сега не искам да кажа кой е, защото да, ясно. Целият Лайпциг ме гледа и иска да погледа. ...360. Да, аз гостин бях достатъчно интересен с камерата и с такова, какво става. Компред. Защото хората с телефони снимат някакви такова пълно един метър и половина на един ход. Отгоре камерата и държим отгоре. Хората с шашка. Така че... Сега първо исках да отида до най-хубавата сграда там вътре, после да вляза в Луни да си го имам пасажа и продължавам по същество. Даже не съм видял колко батерии имам, но имам поне за 45 минути място на картата и 100% трябва да имам за толкова за батерия. Така че 2 часа и 3 минути съм допуснал и 2. Тоест, да. Значи, поне половин час ще мога да снимам. То идеята е да сляза до долната част, нали, към зоологическата градина до площада и там вече то няма накъде. Важно да имам тия площади плюс централния маркетплац. Ами той те е хванал, защото си му удисваш на акъла и аз трябва и аз да се науча, защото иначе таковата, да. Трябва да му вляза в положение, аз знам, че аз съм си вече там за мене. Да, там за регионите. Почна да се разваля времето. Няма страшно. Не знам дали ще ме издържа. Ама какво такова сега? Нито ще се стопя, техниката ми е водна всичката, така че не е проблем. Това не е проблем. Голямо било ми и колата е така уникално тук, да. Само се надявам да не смогне на светлината това нещо, защото... Noch vielleicht noch was zum Thema mitkommen, die waren vielleicht alle schon mal bei Ikea drin. Що станаха 7 км.
съм отишъл до Мига Каса. Да. Така. Ще се мине тук. Влязаш, гледам централния път. Това е код фанас. Ясно. Защо да си имам и... тук имате дърна работа. Имате магазин. Имат си и заведения, имат и магазини, имат и архитектура. Центъра им е хубав. Вече оттам нататък какво се случва? Да имаме малко по центъра. Деца вика цели. Центъра на Хале, центъра на Лайпциг. После ги обработвам, едно-две видеото ще пусна на YouTube. Така. Някакви електрически автобуси. После някакви заселят град. Смисъл тук вътре явно са някакви, не знам, минат, но са при самия център. Или големи електрически автобуси. Да. Браво. Нито се чува, нито нищо, няма емисии. Оле, това го нямам на снимка. Сега отивам с телефона да го имам на снимка, като го нямам с фотоапарат. Няма как. Не става. Просто не става. Сега не ми се бърка пак за камерата за една снимка. Само на страната не бе, защото съм тук на камера. Дай фото. Ще се има с... Така. На телефон. Аз съм казал сега вече, когато нямам на таковато, ще бъде на телефон и на видео. Няма, че не мога аз. То не мога да насмогна. Просто не мога, наистина. Още някакъв пасаж, май и в него ще влизам, защото и той ми се струва красив. И тук с тези техните пасажи, много красиви. Добре са. Ами сега виж красиви цени. Да, ясно. Тук са маховите магазини. Първо там ще минем и после отивам на... то тук трябваше да снимам с камерата, май. Значи вече не издържам, честно. Такива съм усрах, честно. Да, тук са маховите магазини. Много красиво. Нищо да не мога. Точно ли такова?
Той ще гледа директно на площада. Да ти кажа, много са го измислили и направили чест. Сляза малко надолу, чакай да видим от далечината на Комерцбанк, извинявам се, тази красивата. И така, малко съкратих. Иначе, то вече такова таскам и аз малко, че да мога и аз да повървя, само просто и да си гледам и да си говоря. Смисъл, аз и това искам. Значи, да, какво ти кажа. Там долу е към зоологическата градина, значи слизам сега тук, нали? И така. Чакай да се имам тук на фона на тази сграда. Готината. Ей! Изо. Тресня малка красива. Ами няма, вчера пак гледах, нали, такова, като е бил бебешор, такива някакви клипчета. Този личи какъв е бил по-маничък. Дресня малка. Още първите му дни, как при мен идваше да таковата, защото усети, че е голяма промяна за него и той гледаше да се нагоди. Просто и за него беше много трудно. И нали аз тогава дет не ходих на фитнес. И така се. Коцам снимам, коцам такова, там е много хубава сграда. Ще имаме на видео далече. Не мога вече. Айде ще видим на видео от хубавото диско. Айде. Някои неща на видео, някои неща на снимки и комбинираме. Нали се сещаш? И всичко взето заедно в спомените. Това е най-важно. Спомените за един човек. Другото бошва в работа. Паприкаш. Как е вика паприкаш на немски вика? Да, с паприкаш. И така. Да. Сега, чакай да я снимем така. Вече как каквото такова, и на телефона няколко снимки и така просто. Това е положението. Това е положението, дами и господа. Както казваше, Любен Беров ли беше? Народни представители, да викаше. Дами и господа, народни представители. Той почина. Той беше министър-председател. Дето казваше за Бога, братя, не купувайте. Това е да. Да, той казваше, дами и господа, народни представители. Така удеше да ми така. Така, много хубава такова сграда. Тая ще да е хубаво да имам не само на видео, ами на такова. Скажи да видим. С камерата. Нищо. Някои неща ще ги имаме само на телефон. Да имам пак, като едно време дет си казах, нарочно няма викам да снимам, за да мога да се върна в Дубай пак. Така, от тук отивам.
Аз хубавото е, че после имам оригиналния клип, ще имам и ще мога, като искам да си вада само отделни части, на различно място насочени, разбираш, това е тарикатството тук. Така че деца вика, мога да направя един клип само, нали, в една насоченост, после абсолютно същи неща, деца минава като втори клип, защото де факто аз снимам всичко около мен. Разбираш ли? Така че ето това е готино. Ами да ти кажа, центъра го понаучих вече. Ами като център на един град, нали, в началото. Такова, да, много е хубаво. Има, но пак център, до една степен толкова. Определено площадите са повече. Да, бе, да. Така ли? Ага. Ага. Не съм им влязал да видя долу каква им е гарата еската. Нещо, да, нещо. Ето го е. Да, вижте тук къде пак ще направя аз. Да. Пак магазин, пак неща. Много красиво, много направо. Днес има. Тук да ти кажа, от магазини и хубави неща не може да опочнат. Нямаш право просто. Ето ги, тук където предлагат, да, където предлагат таковата, да, експедициите, селяните и така, хубаво. Че е хубава тази снимка. Чакай да направим с телефончето. Така ли? Така, айде. Така ли? Майко, че знаеш как трябва да ме фърнеш? В това, как скаш? Мишлето, отиваш и от вратата, входната на спалнята, фърляш където е картината на Мечо Пух. Да удари там, в смисъл, той скача през леглото и прави ловски скокови или такова. Окей. Да, той така прави как. Да, така прави. Да, той така прави. Да, той минава като танки тук. Да, бе. Да, той е така. Да, бе. Отиваш и той бяга и ти нафърляш и той пак и така. Като я остави, да, смисъл.
само единствено хубаво ще да е. И такова, ами това да направи Дрезден, но на Дрезден няма това да отиш, защото не сте посетили. И много ми се ходиш там на центъра също. Ага, няма как. Нищо. Не, че няма. Ще е доста изнасилено. Да, чувам някакво шумение такова. Да, какво прави? Той че да, не. Побяда? Корона, чао. Само ти кажа, че се прави абсолютно цял клип. Не съм спирал въобще. И си имам много клипце. За спомен. Това е важно. Аз съм бил, разходил съм се, имам снимки, имам клипче. Какво ти трябва повече? На тебе съм ти показвал, дете ми повече. Защо не се скриеш? Защо не се скри? Отгоре, като влизаш на входа на още. Окей. И тази сграда да си имаме, красивата. Добре, от коя е сграда? Чух го, той ли беше това? Ужас, дресня, смешка. Мисля, че това долу е всъщност гарата, ако не се лъжа. Добре, те разполагам с време, да. Да не знаеш, че много акъл ми не е голямо. Като съм предполагам, че това е гара. Няма какво да го гледам. Ще да е хубаво да не съм тук точно и да съм в другата част. Нещо. Много ли сте скрити? Да. И никой не назнае, че сме там и сега ще го... Да. Дресня. Давай, както трябва да се. Аз имам. Да, гарата е, защото хората карат на тази. Ей, Старварго.
приемало за 7 или 50, колкото може да редеш за пуска. Стенки и следят за 8 евро, да. Това без пари човек. За 8 евро шници, паста, нали го знаем всички. Всички си го знаем, че това е за 5 минути от там нататък подписва. Значи, и той е малко като мен. Ага, окей. Че има видео, значи. То виж как се слизало там, тук директно, аз не знам, що такава кръче направи. Нещо така се. Защото последствие реших какво правя. Определено се е бързо тук. Усеща се, че е голям град. Хубав град тук. Ти видях ти площади и ти показах какви сгради, колко магазини, стори и красоти. И така че има браво, имат си. Сега вече не знам какво точно живеят тук. Ако имате добър поминък, си е дала верга сръка. Така е. Ясна работа. Да. Condos 300 for 2 часа и половина на пот. 2 часа. И точно 9. Защото нали се пак доста бавно влака заради снимки и такива неща. Как снимам гарата, ще прибера престична си, защото ще по-ръсна. От колата и те са ме паркира там разбитите улици. И вече ако видя нещо с телефончето ще снимам.